Къде може да се намери работа? Програмисти, продавачи и оператори в кол-центрове ще са най-търсените кадри през 2015. Прогнозата на експерти по подбор на персонал, очакванията са през следващите месеци повече служители да бъдат наети, отколкото да бъдат съкращавани. Повече сега по тази тема от Георги Георгиев. Здравей, Георги! Добър вечер и честита нова година и от мен. Най-много служители ще се наемат в сферите на транспорта и комуникациите, като компаниите в секторите финанси, застраховане, недвижими имоти и търговия също планират да разширят екипите си. Далеч по-песимистични са очакванията в енергетиката, а най-трудно ще се намира работа в туризма, строителството и добивната промишленост. Именно в тези браншове планираните съкращения ще са повече от наетите служители. Преди 5 години Владимир сменя сцената в театъра с офиса. Младият актьор решава да намери по-сигурна работа и вместо с публиката сега всеки ден се среща с нови бизнес партньори. 5 години бяха достатъчни на театралната сцена, пред камерата, обектив и какво ли още не, имайки предвид стабилни доходи. Избрах този бранш да се занимавам с телекомуникации. През последните години броят на наетите в сферата на комуникациите рязко се увеличава. Въпреки това, компютърни специалисти, оператори в кол-центрове и продуктови менеджери продължават да са сред най-дефицитните кадри. Търсенето никога не е спирало на кадри. Като винаги се фокусираме над интелигентни, амбициозни, проактивни хора. И няма и да спре това нещо през 2015 година. Мога ли да ти пусна един имейл малко по-късно? С уменията, които има в киното и театъра, Владимир лесно доказва качества още на интервюто за работа. Често обаче компаниите трудно намират подходящия служител. Най-голям е проблема с набирането и намирането от страна на компаниите на качествените кадри, които те очакват. И през тази година колко точно работни места ще бъдат открити, основно ще зависи от това, кои международни компании ще изнесат част от дейностите си у нас. Най-вече в финансите, обслужването на клиенти, административната дейност и човешките ресурси. Разчитаме на по-голям брой от миналата година компании, които да инвестират в България. За една малка страна като България, пазара на труда с един голям инвеститор би могъл да се обърне за един ден. Нови работни места се очакват и в производството, тъй като международни компании в областта на електрониката и автомобилостроенето планират да изнесат част от дейността си у нас. Като цяло едва 13% от компаниите ще наемат нови служители. В 8 на 100 от фирмите ще се наложи съкращение на персонала. Най-лесно през новата година ще се намира работа в Пловдив, София и Варна. Както и до сега остава тази тенденция. Благодарим ти за тази информация, Георги Георгиев.